Здравейте хора, днес ще направя един видеоклип за маникюр. Ще са ни нужни една малка гъбичка, 3 вида лака, розов, бял и червен. Така, ако не ви хареса, това са моите 3 вида, но може вас да са ви други. В моят случай са тези. Памук. Ако не ви хареса, може да го изтриете. Окочистител. И това беше. Така. Сега. Аз мисля да махна розовото, защото понеже като се смесят, когато го намажа на гъбичката, и те може да се смесят. Затова няма смисъл, защото розовото според мен ще стане малко повече и няма да го слагам. Така, отваряме цветовете, бялото и червеното. И както виждате, гъбичката е чиста. И слагаме бяло. Първо, може и червено, но аз предпочитам бяло. Така, слагаме и червено. Така. Ето така, може и с розово, но аз не предпочитам. Така, както са ви така пръстите, вие после ще ви е нужен окочистител, за да почистите това отстрани, защото с гъбичката може да излизате. Според мен аз ще излизам и затова предпочитам да имам и окочистител близо до мен и памук. Така, започвам леко да потупвам. Гледам много да не излизам. И да, ще ми е нужен окочистител, защото отстрани много излезнах. Ето, така се получи. Може да го минавате и по повече пъти с потупване. Пръстите ви казвам, че няма да са ви горе-долу еднакви, но поне ще са в еднакъв цвят. И ето така. Минах 3 и сега отново ще сложа бялото и червено. Уау! Сложихме прекалено много червено. Да, дори излезнало. Така. Да видим. Отгоре е червено, отдолу е бяло. Така. Потупваме. И ето виждате как бяло има и леко розово. Не знам дали се вижда. И червено. Така. Ето сега стигнахме до палеца. Тук много съм го намазала, после с окочистител. И започвам леко да потупвам палеца. И ето вижте. Така. Сега започвам другата ръка. Извинете. Затова просто не съм си взела поставката и ми е малко по-трудно. С лявата ръка не мога нищо да правя, така че на лявата ми пишете долу в коментарите дали ви е харесал лакът. Знам, че много не е хубав, но такива лакове днес си взех.
и тях ще работя. Така, мисля, че последното, по-точно най-малкият пръст, не се получи както трябва. Да, и мисля, че ще трябва да го направя малко по-красиво с потупване. Така, ето ги всичките мои пръсти, включително и пътите. Те стават за прекалено бързо време. Така, да, виждам. И взимаме малко памук. Напояваме го и внимаваме да не си избършим лакът, с който сме се трудили да го направим, макар и че той много бързо се прави. И ето и така забърсвате отдолу, отстрани. Ето, отдолу, отстрани, отгоре и отстрани, за да ето и се получи много добре. Така. Завършваме го и отгоре и отстрани. Така, ще ни трябва малко повече окончателител. Така. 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 Завършваме отдолу под ногтя, отгоре. И на този малкият мисля, че не ми се получи много добре. Така. Стата малко започва да се мирисва на окончател, което е малко гадно. Избърсвам и лака, който съм го, така да кажа, разсипала. Така. И така. Така. И виждаме, затваряме го и виждаме колко красив се получи нашият лак. Може вече да не е такъв. Може... Извинете, сега ще ви покажа друг вид лак, който мисля, че може да се получи. Също розово, бяло и може би зелено. Според мен неоновите ми казаха, че светят, но при мен не ми светят. Така.
Знам, че малко не съм го избърсала точно както трябва с окочистителя. Така, довиждане, дано да ви е харесал, дайте палец нагоре и довиждане.